Как сервер. Извини. Да ти умре коня. После се съживи. Ей. Батъл гъз. Че въртележка, ама. Така. С 6 абонати. Протести. От кост. Така. Ето, това беше много гадно. Сега аз покие това ми пиле. Да. Мене да бъде добава, аз само почуеш. Така. Гледам пилето. Пилето минава под него. Какво ще направи пилето? Пилето ще умре. Еми, още една игра и това ще е всичко от нас. Що е? Мале, Никон, защо ли че направи? Кончето има клип, да. Да се граме кончетата на Цецо. Та се става. Единия вижи двое, единия ма последва, другия го намирих на улицата и го пребрах. И единия го откраднах сега. Ай, почваме. Малко е на Майнкрафт. И Майнкрафт мапа ли? Мапа, Форест, човек. Не по-хубаво. Колко е? О, имам звук на бандикама. Невероятно. Просто невероятно. Не сме. Тях ми как умряха хората преди мен. И аз умрях с тях, защото много ми лягва. I'm sorry, I can't. What the fuck? I can't move. Oh, now it's better. Извинете за това. Така, отново се върна. Така, ние отново тръгнахме. Заради Майнкрафт мапа, който е много як мап. Не знам как да го крачвам. Сега ще ви кажа да са едно нещо. Абонирайте се, моля. Да, я май става наистина. О, аз съм много ятел. Ари, да мам бях към края на мапа. Гледай го, бе! Лак. Извинете за този лак, приятелчета. Така. Не може да. Чуй го, е. И това беше всичко от нас. Бай-бай, абонирайте се. Не е вярно, това беше 8 минути. 8 минути. Аз само на Майнкрафт ги правя макс.
Кой е този? Лекса. После се съживи. Я ма спектират твоите, бе. Никой не ма спектират твоя, освен павецата и пиле. Отново сме тук. Go for it. Oh, good job, man. Казах, отново сме тук. Здравейте. Отново ще цъкаме на същия мап. Дитрън. Същия. Така. Всяка жаба ще пригоре. Всяка жаба страва. Всяка жаба. Аз ще римувам с крава. Всяка жаба. Аз ще римувам с крава. Всяка жаба. Айде! И слушат с безника и дите. Ти се пускай ласкерите. Някакъв мина лазерите са да системите за някакъв ще превърши мапа. Да, мъна. Той е на онези тръгълници, дето аз не мога ги минавам. Знай, бе, не е тъп, бе, човек. Остана пилето. Аз вярвам в пилето, което също е там. Давай, пиле, ти си. Аре, бе, пиле, ти си мъж. Аре, бе, ти си петел. Можеш да полети. Хайде, полети. Хайде, полети. Христо е новия терорист. Извинете, заребих се да пие. Браво. Ето чух ти как брат ми мисли. Той е много слаб на CS. Не, е много силен, извинете. Много слаб. И вижте сега, заради него умрях. Добре, че съм... не стана. Сега спектието ми... Хакер, спектието ми, защото е хакер. Казах, че аз ги правя клиповите. Двойки ли, бе? По двойчици. Абе, и сега бачи се абонирах, ще станеш 4 абоната, ще виж. Ще накарам някой се абонира аз. Радвам се. Така. Аз пак ще качвам. Абонирайте се към канала Денката Дома 10 BG. Рекламирам се, докато има шанс. Степния Цецо, или както е Конч. Клипа Конч. Good job, Coconut. Wow! You also Ами слагаш ли всички теории?